Диагностика на кармата е поредица от 12 книги, написани от Сергей Николаевич Лазарев, които започват да излизат в 1994 година. Предполагахме, че всеки е чувал много или малко за тях, но се оказа, че не са толкова популярни. На корицата на първа и втора част пише: една от най-революционните книги на нашия век. По това време нямаше много книги, на които да е изписан такъв слоган. След 2000-та година обаче, книгите от типа "Опознай себе си" започнаха да се увеличават в геометрична прогресия и вече на всяка трета книга, да не кажем на всяка втора, фигурираше слоган с подобно съдържание. Оформи се нов дял в литературата, известен като New Age Era. Стана трудно човек да се ориентира в големия лабиринт от безброй учения, гурута, философии и теории за духовния свят. Въпреки морето от информация, концепцията на Лазарев си остава все така оригинална, а в сърцевината на книгите се крие универсалната духовна застраховка. Тази застраховка е безценна, вечна и е валидна винаги. Тя помага на човек да не загуби себе си в лабиринта по пътя на духовното си развитие. Ще ви помоля да не приемате на доверие нищо от това, което ще чуете, а да го осмислите критично, да се вслушате в интуицията си и сами да прецените дали е така. Сергей Николаевич Лазарев е трансцендентален изследовател и духовен лечител. Той е единствения по рода си специалист, който може да диагностицира състоянието на кармата ви. Той е биоенергетик, философ и парапсихолог. Най-известен е с първата си поредица от 12 книги с заглавие "Диагностика на кармата". В тях Лазарев ни предлага обновен мироглед за заобикалящия ни свят. Болестите и нещастието при хората разглежда като резултат от начина им на мислене, реакциите им и отношението им към околните. Ако ви се е случвало да се запитате: защо се случва точно на мен? Защо сега? Защо трябваше да стане така? Какъв е смисълът от тази гадост, която ми се случи? И тъй нататък. То книгата "Диагностика на кармата" на Лазарев може да отговори на въпросите ви. Тази философия ни е позната от 24 години и от тогава тя си остава фундаментът, основата на нашето развитие. Всичко след нея е надграждане. Тъй като Лазарев е лечител, книгите му изобилстват от хиляди примери с пациенти, чрез които се опитва да обясни по-разбираемо концепцията си. Първоначално, като всеки биоенергетик, Лазарев лекува енергийно с ръце, премахвайки симптома. След време разбира, че не премахва проблема, а само го премества. Ако излекува пациента от болка в главата, забелязва, че след време се появяват болки в бъбреците. Ако му излекува болките в бъбреците, забелязва последващо влошаване на зрението и така нататък. След това започва да лекува дистанционно, но се сблъсква с подобни необясними проблеми. Накрая извършва трансцендентален скок в разбиранията си. Стига до прозрението, че само с промяна на начина на мислене човек наистина може да премахне причината за разболяването си, която първо се заражда в енергийното му поле и по-късно се проявява в реалността под някаква форма. Лазарев прави 3 съществени пробива, които са в основата на системата му. Той стига до изводите, че първо, аурата не се разкъсва, а се деформира. Второ, болестта, характера и съдбата на човек са взаимосвързани. Трето, истинското оздравяване на тялото става чрез лекуване на душата на човек, а това става с преосмисляне. Набързо ще ви изредим няколко примера от първа и втора част на книгата "Диагностика на кармата". Ще споменем оплакването на пациента и причината, която е довела до това състояние според Лазарев. След това ще обобщим
Причините, водещи до заболявания и нещастия. Мъж с постоянно главоболие. Причината: 10 години по-рано се е обидил на жена си. Мъж с 7 брака. Причината: защото баба му била се обидила на майка му. Мъж с болки в кръста. Радикулит. Причината: наследена обида от майка си и баща си. Диатеза. Склонност към алергии. На второто дете и починало първо дете. Причината: заради силна обида на жената към мъжа й. Енореза на дете. Напикава се. Причината: майката се била обидила на свекървата за нещо в деня на сватбата. Бронхит на мъж, който не преминава. Причината: заради обида към жена му преди месец, въпреки че жена му била виновна. 15-годишно момче гледа комедия по телевизията. Излиза навън и се обесва. Причината: майка му съзнателно потискала любовта си към познат, който бил влюбен в нея. Познатият се хвърлил под влака и се самоубил. Жена страда от безплодие. Причината: защото 4 пъти трайно си е мислила за самоубийство. Момиче на 20 години има диабет. Причината: защото намразила първата си любов, когато била на 14 години и му пожелала злото. Необясними и много препятствия между двама влюбени. Причината: бабата на момичето била материалистка. Омъжила се по сметка и признала на внучката си, че никога не е обичала мъжа си, а той много я обичал и дълго страдал, след като са се разделили, когато му свършили парите. Гинекологично заболяване при жена. Причината: отрязала грубо мъж, който бил влюбен в нея преди 8 години. Проклятие на род. Отмиращ род. Причината: дядото по майчина линия се бил отрекал от детето си, когато е било в 5-тия месец от бременността. Болки и подкосяване на краката на момче. Причината: заради нежеланието на майката да роди друго дете и опит да абортира с отровни вещества. Проблеми с зъбите на жена. Причината: злословие. Главоболие на жена, което не минава. Причината: баща й се опитал да се самоубие. Болка в крака на 6-годишно момче. Причината: баща му на 18 години не е искал да живее. Момче на 7 години пропушило. Влечал го алкохолът и се е закачал с по-възрастните жени. Причината: баща му е бил месар, колил прасета и обичал да пие от кръвта им. Тъщата си счупила 2 ръце, след това 2 крака. Причината: защото зети бил прекалено привързан към нея. Тумор в мозъка на момче. Причината: майката имала прекалена гордост и желание да постави мъдростта си по-високо от Бога. Критично, прединсултно състояние на мъж. Причината: прилепване към работата и към чувството за дълг. Мъж с междупрешленна херния. Причината: поръчал пребиване на младеж, който отнел приятелката му на младини. Питали го, искали да му отрежат нещо, той отказал. Според Лазарев за това сега е на крак, иначе е щял да бъде с парализирани крака. Добра и порядъчна жена умира от рак. Причината: душата й прилепнала към семейството и любимия човек. Цялата си любов била насочила към децата, с което е можела да ги убие. Затова е била блокирана с рак. Излекуване на симптомите от тежко боледуване и радиоактивно лечение на мъж чрез задържане на дишането.
След това той започнал да преподава метода на 2000 човека. При всички има явно подобрение, но започнали да измират близките им. Причината – механичното прилагане на духовна практика без разбиране. Жена имала несполуки във връзките, защото я изоставяли всички мъже. Причината – била прилепнала към духовността. Влошена психика и мрачно състояние на жена впоследствие влиза в реанимация. Причината – практикувала йога без разбиране. Сигурни сме, че ако не сте чели Лазарев, никога не биха ви хрумнали такива неочаквани взаимовръзки. Това ще ви накара да се замислите, да преосмислите и да промените отношението си към някои събития в миналото ви. Нека ви кажем какви са емоциите, които ви връхлитат в началото. Емоцията е една. Обзема ви в страх. Огромен страх, че едва ли не трябва да внимавате къде стъпвате, какво казвате и какво мислите. Това е нормално за първоначална реакция. Но след време, когато емоциите се балансират, някои от вас ще открият нови, неизброими пътища, по които могат да подобрят всички аспекти на живота си. Ето и причините, водещи до заболявания и нещастия в обобщен вид. Първата група са негативни емоции. Обида, убийство на любовта, злословие, лошо говорене за мъртвите, нежелание за живот или самоубийствени мисли, неправилно хранене, ревност. Болестите и нещастията, според Лазарев, са резултат от деформациите в енергийното ни поле или аурата ни, а деформациите в аурата ни са следствие на негативна мисловна дейност. Вече е научно доказано от физици, че всичко е енергия в теория на струните. Значи и нещастията, и болестите, и мислите, аурата ни, материалният свят, всичко е енергия. Разликите са в честотата на вибрация. Деформациите в аурата ни са лоши енергийни вибрации. Когато преобладаващите ни мисли са негативни, то и преобладаващата енергия в аурата ни ще е негативна. Оказва се, че ние сме като радиостанция, която просто се е включила на лош канал с лоша честота и сами си ги поддържаме. Ако искаме да сме здрави и щастливи, трябва да сменим канала и да превключим на по-добър канал с по-добра честота. Още Авиецена в 11 век го е казал: ще се разболеете, ако мислите само лоши неща. Можем да добавим и някои съвременни рискове. Мрънкане по Фейсбук, мрънкане срещу група хора, срещу цели страни или срещу хората като цяло. Когато недоволстваме от група хора или срещу някоя страна, или недоволстваме срещу хората като цяло, ние неусетно привличаме и тяхната карма върху себе си. Сами разбирате, че тук става въпрос за обща карма, за карма в множествено число, и тежестта й върху нас би подействала катастрофално. Деформации в енергийното поле се получават и при прилепване или прекаляване с дадена същност, като погрешно поставим фокуса върху нея като цел в живота. Втората група причини са прилепванията или прекаляванията. Прилепване към кариерата, прилепване към работата, прилепване към парите, прилепване към семейството, прилепване към любимия човек, прилепване към секса, прилепване към времето, прилепване към способностите, прилепване към мъдростта, прилепване към съдбата, прилепване към вярата,
прилепване към духовността. Всичко започва с мирогледа или парадигмата, твърди Лазарев. Според него, висша цел в живота на всеки човек може да бъде единствено любовта към Бог. Всичко останало може да бъде само средство за натрупване на повече божествена любов по пътя ни на развитие. Ето това е универсалната духовна застраховка. Любовта към Бог. Това е светия Граал. Това е философския камък. Това е мистерията на мистериите. Ако се върнем към теорията на струните, в която се казва, че всичко е енергия, логичният последващ въпрос е: коя е най-силната енергия с най-високата вибрация? Вече знаете отговора. Най-голямата сила във Вселената според Лазарев е божествената любов. Според него това е единственото вечно и неразрушимо нещо, а всичко останало е временно и подлежи на разпад. И вкопчвайки се в друга същност, ние не искаме да приемем, че тя няма да е вечна. Това води до разочарования, натрупване на подсъзнателна агресия, а оттам и до деформации в енергийното поле. Както разбрахте, според Лазарев, заболяванията и нещастията, които ни се случват в живота, са вследствие на деформации в енергийното ни поле. А тези деформации се получават вследствие на неправилно мислене, на негативно мислене и на прилепване към различни същности. Можем ли да премахнем деформациите в енергийното ни поле? Лазарев твърди, че можем. Има 3 вида мисловни дейности с мощен оздравителен и хармоничен ефект, които премахват деформациите, вследствие на което изчезват и заболяванията. Осъзнаването, прошката, молитвата. Всички деформации в енергийното ни поле са се случили в миналото. Как може да премахнем деформациите тогава? Не можем да променим миналото, но можем да променим отношението си към него. Ето тогава става чудото, когато започнете да преосмисляте, да прощавате и да се молите. Колкото по-осъзнато и интензивно го правите, толкова по-бързо деформациите в енергийното ви поле изчезват и то се хармонизира. Преосмисляйки, вие променяте отношението си към околния свят, а по този начин и вибрацията ви се променя. В крайна сметка се променя характера ви, а това води до промяна на съдбата ви. Затова и никой ясновидец не може да каже със 100% сигурност какво е бъдещето ви. Защото в момента, в който започнете да преосмисляте и променяте мисленето си, вие променяте и съдбата си. Колкото по-дълбоко осъзнаете, че любовта към Бог е по-силна от всичко останало и над всичко останало, толкова по-лесно ще преминавате през предстоящите ви препятствия и няма да боледувате. Чували сте за лечение чрез вяра или плацебо, но то е различно. Просто вярваш, убеден си, че ще оздравееш. Дълго мислихме как може да се определи системата на Лазарев и мислим, че най-точното определение е лечение чрез преосмисляне или rethinking. Парадигмата на Лазарев разяснява необясними текстове от Библията, които винаги са ни озадачавали. Разяснява и трудно разбираеми поговорки. Обичай ме повече от майка си и баща си. Тук имаме буквално разяснително описание. Любовта към Бог трябва да е по-силна от любовта към майката и бащата. Блажени са нисшите духом, защото тяхно е Царството небесно. Тук се има предвид, че при много духовните хора
риска да прилепнат към духовността е голям. Затова на тях би им било по-трудно, отколкото на нисшите духом, да проумеят, че любовта към Бог е по-силна от духовността. По-лесно е Камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. Тук се има предвид, че при материалните хора риска да прилепнат към материалното е доста по-голям. Затова на тях би им било почти невъзможно да проумеят, че любовта към Бог е по-силна от материалното. Обичай враговете си. Тук се има предвид вътрешната нагласа, за която Лазарев говори многократно. За да звучи по-разбираемо, ще кажем: обичай врага си, докато се сражаваш с него. Сега разбирате, че обичай врага си не значи да капитулирате пред него и да го обичате буквално, а става въпрос за вътрешната ви нагласа. Защото ако мразите, вие сте настроили радиостанцията си на канала на омразата и колкото и основания да имате, колкото и да сте прави, вие разрушавате цялата енергетика на аурата си, вибрирайки на нивото на омразата. Пътят към ада е застлан с добри намерения. Тук се има предвид, че колкото и чисти да са намеренията ви, колкото и добронамерен да сте, рисковете, които ще се случат по време на реализирането на добрите ви дела или благородните ви начинания, ще ви погубят. Това става, ако не знаете къде да спрете, ако не можете да приемете и да прощавате, ако прекалите с правенето на добро, ако очаквате да ви благодарят, ако правите добро на всяка цена. Защото разочарованията ви ще стават все повече и повече и в крайна сметка ще загубите себе си и ще се превърнете в своя противоположност – злото, което е вибрация на ада. Прекаленият светец и Богу не е драг. Народна мъдрост. Тук се има предвид, че духовните хора, които са прилепнали към духовността, трудно ще прозрят Божията промисъл в нещата, които им се случват и изглеждат нелогични и несправедливи. При тях е толкова трудно да проумеят, че любовта към Бог е по-силна от духовността, колкото при материалните хора. Нека да видим има ли потвърждение в други източници за първостепенната важност на любовта към Бога, за която твърди Лазарев. Най-голямото потвърждение за това, че любовта към Бог е над всичко останало, е Новият завет на Библията. Именно това е и значението на завета – заветът на любовта. В Стария завет акцента е бил върху закона и правилото – око за око, зъб за зъб. Най-важното доказателство от Новия завет е химнът на любовта или обръщението на апостол Павел към коринтяни. Да говоря всички езици човешки и дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда мед, що звънти, или кимвал, що звека. Да имам пророчески дар и да зная всички тайни, да имам пълно знание за всички неща и такава силна вяра, че да мога и планини да преместям. Щом любов нямам, нищо не съм. И да раздам всичкия си имот, да предам и тялото си на изгаряне. Щом любов нямам, нищо не ме ползува. Любовта е дълготърпелива, пълна с благост. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безчинствува, не дири своето, не се сърди, зло не мисли, на неправда се не радва, а се радва на истина. Всичко извинява, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада, а другите дарби, ако са пророчества, ще престанат. Ако са езици, ще замлъкнат. Ако са знание, ще изчезнат. Защото до нейде знаем и до нейде пророчествуваме.
Но когато дойде съвършеното знание, тогава това донейде ще изчезне. Когато бях младенец, като младенец говорех, като младенец мислех и като младенец разсъждавах, а като станах мъж, оставих младенческото. Сега виждаме смътно като през огледало, а тогава лице с лице. Сега зная донейде, а тогава ще позная, както и бидох познат. А сега остават тия три – вяра, надежда, любов. Но по-голяма от тях е любовта. Тук апостол Павел се е опитал максимално да ни разясни важността на любовта към Бог и да съпостави тази божествена сила с всичко, което познаваме. Нещата, за които говори, са толкова революционни, че дори и днес е трудно да се осъзнаят. Следващото потвърждение е един текст, популярен в социалните мрежи, който много прилича по значение на химната на любовта в първите му 3 куплета. Истината без любов прави човека критикант. Вярата без любов прави човека фанатик. Справедливостта без любов прави човека жесток. Добротата без любов прави човека злобен. Честта без любов прави човека високомерен. Умът без любов прави човека коварен. Властта без любов прави човека насилник. Богатството без любов прави човека скъперник. Желанията без любов правят човека алчен. Компетентността без любов прави човека неотстъпчив. Отговорностите без любов правят човека груб. Задълженията без любов правят човека раздразнителен. Възпитанието без любов прави човека двуличен. Приветливостта без любов прави човека лицемерен. Благотворителността без любов прави човека надменен. Оказва се, че дори категории като справедливостта, честта, вярата, добротата, истината могат да ни навредят без тази универсална духовна застраховка. Без любов, както и да се стараете да промените света, да създадете нов социален порядък, колкото и да говорите за подобрение, вие ще създавате само страдание. Джидо Кришнамурти. Джидо Кришнамурти е индийски философ и общественик, водач на Ордена на звездата, известен като Теософско общество. През 1929 година в Омен, Нидерландия, разпуска ордена с убеждението, че нито една организирана религия не помага за духовното развитие на човека и всеки трябва сам да си бъде водач и със собствени усилия да извърви своя духовен път. Ще ви дадем двата най-ярки примера с прилагането на системата на Лазарев от личния ни живот. Първият пример е със сестрата на наш приятел. На 20 годишна възраст тя разбира, че има много кисти в яйчниците си. След направен видеозон се установява, че има 5 кисти на единия яйчник и много неизброими на другия. В този момент тя четяла първа и втора част от книгата «Диагностика на кармата» и била до средата. След като разбира, че има кисти, тя споделя с братовчетка си, смеейки се и уверявайки я, че след месец няма да има нищо. Братовчетка я гледа недоумяващо и се притеснява сериозно. Момичето прочита книгата до края и на втория видеозон след месец няма нищо. И в двата случая е била с приятеля си. Свекървата, която е лекар по професия, първо е била ужасена, след това е казала, че някой некомпетентен лекар е правил видеозона.
Просто съзнанието й не е можело да приеме, че е възможен друг вариант, при който кистите да изчезнат. Втория пример е с наша близка приятелка. Точно бяха претърпяли катастрофа с леката им кола с мъжа си. Диагнозата беше кращ синдром. В резултат на това тя беше с пукнати ребра. Приемат я в болница, правят й прегледи, след което я изписват. На другия ден се събужда с подуто лице. Бъбриците й не работят. Стойностите на асат и алат в черния дроб са 340 при норма 30. Започва да задържа вода. Оказва се, че има 6 литра течности около органите в организма. Приемате отново в болница по спешност. Наблюдава я консилиум от 6 доктора. Ние разбрахме, че е катастрофирала и веднага и предложихме да прочете диагностика на кармата. Но тъй като Лазарев препоръчва да сме внимателни с предлагането на информацията, да не настояваме на всяка цена, за да не вземем и кармата на потърпевшия, то ние и се обадихме и просто я попитахме. Искаш ли да разбереш отговорите на всички въпроси, които са в главата ти в момента? Ако искаш, имаме книга, която ще ти помогне да го направиш. Честно казано, не очаквахме, че ще поиска, защото тя се намира в екстремна ситуация и най-вероятно съзнанието й ще го отхвърли като възможност, но тя ни изненада. Обади ни се на другия ден и каза да й донесем книгата. Тази книга се чете доста трудно, защото постоянно трябва да спираш, да мислиш, да преосмисляш, да се връщаш към отминали събития и да осъзнаваш различни неща. Знаем от опит, че книгата може да се прочете за 6 дни, ако правите само това. Нашата приятелка я е прочела за 3 дни. Това е много интензивно. Това е много мощен скок навътре в опознаването на себе си и преосмислянето на всичко. След като прочита първа и втора част на Лазарев на другия ден, бъбриците й проработват, а течността от 6 литра изчезва. Консилиума от 6 лекари, обърнете внимание, 6 лекари, не един, не двама, не трима, а 6, реагират както реагира всеки, който не може да си обясни нещо, което му се случва извън рационалната опитност. Лекарите започват да се карат помежду си и накрая стигат до гениалния в кавички извод, че са объркали диагнозата. И тъй, като не са очаквали приятелката ни да оживее, я кръщават случая чудо. И така, как да се държим според новата парадигма на Лазарев? Да започнем да обичаме всички, да се прегръщаме с всички, да благодарим като ни се случват нещастия, като ни ударят един шамар по бузата, да благодарим и да си дадем другата буза? И да, и не. Всичко това, което изброихме току-що, се отнася само за вашето невидимо аз, за вашата душа. Да, вашата душа трябва да обича всички и всичко. Трябва да благодари освен за щастието и за нещастието, защото то помага за развитието й. Да, вашата душа трябва да обича враговете и колкото по-осъзнато го направите, толкова по-голяма хармония ще постигнете. А вие като личност може да реагирате външно и моментно така, както изисква ситуацията. Да, отстоявайте принципите си. Карайте се, когато ситуацията го налага. Ядосвайте се, като ви се случи нещастие. Сбийте се, ако е неизбежно. Накратко, продължете да бъдете това, което сте. Човек. Но запомнете, не го взимайте навътре. Тази народна поговорка е много ценна в случая и трябва да я помним винаги, защото вземете ли го навътре, навлиза в душата ви, променя вибрацията ви, води до деформация в аурата ви, а това, както вече знаете, води до болести и нещастия. Работете върху вътрешното си състояние.
отвътре трябва да изпитвате само любов. Звучи трудно, шизофренно, но това е начинът да стигнете в рая още в това измерение и в този живот. Друг пример, който може да бъде полезен, за да разберете по-добре концепцията на Лазарев, е актьорската професия. Трябва да сме като добрите актьори. На тях им се налага да играят най-различни роли, положителни и отрицателни, привлекателни и отблъскващи. Но колкото и добри да са в конкретната роля, колкото и запомняща се да е тя, в крайна сметка е само роля. И след като представлението свърши, актьорите излизат от нея. Ролята на актьора може да налага той да плаче, да е нещастен, но личността му не е. Моментната ситуация в живота може да ни накара да плачем, да сме нещастни, но душата ни не трябва да е. В душата ни трябва да има само приемане и любов. Трябва да се научим да благодарим на Бог и за малките неща, които ни радват, и за по-значимите, а не да се обръщаме към Него само когато бедстваме. Всяко осъзнато благодаря към Бог значи: да, осъзнавам, че Божията воля е първична, а моята вторична. Всяко осъзнато благодаря е презареждане с Божията енергия. Всяко осъзнато благодаря ви пречи да прилепнете към някоя земна същност. Всяка осъзната молитва е синхронизация с Бог. Всяка осъзната молитва е хармонично отправяне на желание към Бог. Хармонично, защото осъзнаваме, че колкото и да искаме дадено нещо, то може да се случи, но може и да не се случи. Хармонично, защото в края на всяка молитва завършваме с Боже да бъде волята Ти. Всяка осъзната прошка е приемане на ситуацията и това, че всичко се случва според Божията воля. Всяка осъзната прошка е доказателство, че не сте взели навътре конкретната ситуация и тя не трови душата ви. Ние се молим десетки пъти на ден. Благодарим десетки пъти на ден. Прощаваме всеки път, когато се усъмним, че сме приели нещо навътре. Молим се преди ядене. Молим се преди и след пътуване. Молим се преди и след тренировка. Молим се преди и след секс. Молим се преди заспиване и благодарим всеки път, когато изпитаме удоволствие или щастие от нещо, независимо дали е малко или много значимо.